четвърта. Отпускай синителя, айде леко гъщица. Поглед през ляво рамо, само да видиш аварийната лента чиста е. И виж сега, ляв мигач. Ускорителната лента е много дълга. Ай синител пета. Представи се обаче има 5 тира 10 коли и стане някаква шашма. Какво правим? Нищо не ни пречи да продължим още малко в аварийната, ако няма някой аварирал и да се включим чак тук. Я пусни спирачката. Пусни я. И сега ще спрем рязко. Няма коли зад нас. Рязко додолу. Виж ли тук, където пътя е изчистен и е усолен, че спирачният път си е много сериозен, не е като там на леда. Газ, повече газ, повече газ, повече газ, повече газ. Синител додолу. Рязко синител, спираме. Спираме. Виждаш ли? Първа предавка. Ето това се казва класическо отнемане на предимство. Хей, здравейте приятели! Включваме се този път от различно място. Всъщност локацията е същата, само че е малко заснежена. Така че днес ще имаме интересни предизвикателства. Както винаги формата е Аби шофира, Ник е отзад на резервния стол, ако на инструктора му се доспи, да има кой да го смени. Това в кръга на шегата, разбира се. Аби, подготви ли си колата за потегляне? Да. Добре. Сега, да те питам нещо. Понеже навън има сняг, нали, в някоя от уличките може да има сняг. Какво става с сцеплението на гумите с асфалта? Намалява. Сега, това, което ще ти кажа, е, че скоростта, с която се движат учебните коли, е горе-долу доста добра скорост за управление на такъв тип време. Обаче, ако влезем в малките улички, според обстоятелствата може още малко да снижим скоростта, ако се налага, тъй като те не се чистят много често и са доста по-заледени. Това, което ще правим днес с тебе, по спомене автомагистрала, но първо ще караме като на изпит около 1 час. Ще оставам да правим, ще правим успоредни и перпендикулярни паркирания, в смисъл, че ще оставам ти да си взимаш решенията и малко като на изпит ще го играем. И последните 30 на минути ще излезем да направим ускорителна лента на автомагистрала включване и слизане. И ще направим едно упражнение, тъй като на магистралата няма просто да ускоряваме първа, втора, трета, демек изпитно темпо, а ще трябва малко повече да ускоряваме автомобила и по-динамично. Ще направим едно упражнение за по-бързо ускорение. И също така ще тестваме как спира колата на мокро и как спира и на по-заснежен участък, ако си намерим подходящ. Един да видиш какво е поведението на автомобила и да усетиш и ABS системата, ако не си я усещала вече. На сън. Усещала ли си? Не. Добре. Давай сега спирачка съединител, задна предавка, сигнализирай какво ще правим. Спираме. Ето това е. За всички инструктори. Много добро упражнение. Когато кажете на курсиста, че правите нещо, не е нужно да се обяснявате защо. Значи всеки един момент вие трябва курсиста, като му кажете натисни съединител, никакви въпроси да не задава, Аби е много добър слушател в това нещо. Отвори си шофьорското стъклото цялото. И това огледалце сега, което е моето отгоре маничкото, виж, малко в горния край да го натиснем, да го дигнем нагоре и малко навън да го изкара. Я, чакай, още малко. Стига. Малко го върни навътре, от обратната страна. Отдолу. Браво, добре. Така, и сега в горния край в средата, само леко нагоре ще го отклоним. Стига. Чудесно. Добре. Тук ми се е случвало Ники курсиста да го фане цялото и да почне да го увива. Да, така че аз затова им показвам на стъкълцето къде да натискат. Да, давай леко назад. Защото някои такова притеснение има. Даже вие може в коментарите да напишете дали вие сте били от тези курсисти. Такова притеснение, че като ги накараш нещо странично, той се е вцепенил, какво ще прави, сега че едва ли не ще кара на пътя и че там ще има коли. А то какво друго да има, освен коли? Няма какво друго. Та не могат да те разберат, Ники, доста време. И сега гледаш Аби през ляво рамо и близо до сградата да минем. На където гледа главата на там. Спри. И аз си представи, погледнем. Представи си, че се объркаш и вместо да завиеш наляво, на където гледа главата, се объркаш и завиеш надясно. Погледни предниците и климатика колко са близо. Да. Какво ще стане като завием надясно? Ще удара. Така. Това е много важно. Давай леко назад и пълен гав. Така чудесно сме. Погледа прехвърляш от ясно. Гледаме варела и колчето. Ето го варелчето, ето го колчето. Изправяме воланчето. Малко от бутането. Кое? Колчето. Добре бе.
По-бавно. По-бавно. Добре. И леко дясно, сега ще паркираме до жълтата кола. Давай леко движи колата. И същевременно внимаваш предницата да не обере бариерата. Не я обира. Айде леко дясно. Айде, върти пълен. За да не се. И сега бъди готова на спирачка, защото ще стане тук от един бордюр падане. Намали бързо. Така, отпускай леко и справи. Обаче като следиш, винаги хвърляй Ави поглед и вляво и вдясно, защото освен от ляво до бордюра, ние трябва да сме добре и отдясно. Давай лекненько. И сме чудесни. Леко дясно. Това е лявата. По-бавна кола. Така и сега първо гледаме тротуара за пешеходци. Давай. Защото пресичаме него. Може сега да изправиш волана. По-бавна кола. Пак гледаме дясно за коли и отляво. Айде пълен десен и давай назад. Отпускай вече и съединител. Спираме. Първа. Изключваме аварийните, ляв мигач. Айде върти вляво. Влади, ще се видим. Сигурен съм, че ще гледаш епизода. Надясно сме. Да, това момче е един наш фен на школата. Спираме на стопа. И потегляме, когато ни дойде реда. И виж сега, тук много често мога да изпуснем пешеходци зад кофите, не ги видим. Давай, внимавай, спираме пак, каним с ръка. Така. Ако оттам каним с тази, ако от другата, каним с другата. Давай. И да ми кажеш, давай, смело и си караш. Да ми кажеш за какво използвахме паркинг спирачката на автомобила, 3 приложения. И първо да я посочиш къде е тази паркинг спирачка. Ето я. Добре. На ствара сме вляво. Използваме я в случай на аварийно спиране. По време, като сме на наклон. Спиране, значи аварийно спиране в наклон. Третото за дрифтане. Изключи си мигача. Да, това за дрифтането е много интересно. Не го казвайте на изпитващия, със сигурност не иска да чуе това. Внимаваме това момче нещо да не прескочи. Така. Как ще потеглим в много голям наклон? Казвали ли сме го, че се потегля с ръчно? Май го казах. Да, потегляне, значи изпитващия иска да чуе. Потегляне и спиране в наклон и като аварийна, ако другата спирачка откаже. Виждаш ли, Ники, като и задавам въпросите в движение, как забрави да си превключи на трета, забрави си левия мигач след престрояването да си изключи. Един вид, но пък това нещо в крайна сметка развива курсиста и ако прецениш, че той може да се справи в движение, макар и с някаква такава малка грешчица, може и в движение. Иначе по-притеснителните винаги от място им задавам въпроса, за да са спокойни, нали, да не трябва да правят много неща на куп. Защото това е нещо, което много ги затруднява. Много неща наведнъж. Да. Сега, идеята каква е? Идеята е ние да предизвикваме курсиста да излиза в извън комфортната си зона. Комфортната зона е място, на което няма стрес и общо взето няма и развитие. Извън тая комфортна зона има риск зона, в която ние реално се предизвикваме и по този начин ставаме по-гъвкави, така да се каже. И извън тая зона пък е панинг зоната, дето ако курсиста влезе, вече черен екран ще стане. Та ние трябва по-често да излизаме от комфортната си зона, да караме курсиста, за да може той да стане по-гъвкав и да развие повече умения. Точно така. Има ли човек далече? Наляво ще завием. Малко по-напред. Добре, ти си знаеш. Да мине ли? Да, бе, ма не ме питай мене, ти си не изпита. Каквото искаш си правиш.
Така мъчиш колата обаче. Първо, заради съединителя. Предавката, че беше грешна. Иначе като държиш на полусъединител и спирачка, тя почва да прегрява съединителя. Това ще ни е наказателна точка. Не бързай се, за къде се оплаши. Чакай си реда и си карай. И не изпиташ, ще се случи. Сега в случая щеше и да изгаснеш, но аз бях вече длъжен да те предупреда, защото ти остана на полусъединителя, държеше спирачка, което означава, че съединителя, нали, се трие в маховика, който става просто... Става така, че единият диск е блокиран с спирачката, а другия се трие в блокирания диск и той ще прегрее в един момент. Ще замирише на... Феродов се казва. Чува ли си? Не. Ме замирише доста кофти. Така мериш, когато се прегреят и спирачките. Давай смело, това скоро си коя предавка ни трябва тук. Трябва ни 33-та. Люлин с раздрънканите ми кутища. Така е. Това сега ви ги оправиха в надежда, ти сигурно не помниш Ромско шосе какъв кратер беше. Не. Да, беше една от най-отвратителните улици. Супер. Вече. Горе-долу е супер, да. Само дето става велоалея, стесниха пътя и го направиха много лео. Добре, за да не губим после време да обясняваме, като това Ники може да го направим и в края. Със сигурност, ако курсиста си го преценил, че е по-стеснителен, притеснителен, обратната връзка му я даваш накрая. Даже може и някоя похвала да му потвършиш от време на време, за да го толерираш много добре. В смисъл малко да му създадеш увереност. Аз Наби нищо няма да й казвам, защото по-скоро нея бих я натискал в обратната посока, за да я изкарам малко повече в стрес зоната, за да може да натрупа повече умения. Та две наказателни точки ще ти пише там за завоя. Едната е, че изгаси колата, а другата е, че държеше с спирачка на полусъединител. И една препоръка. Там, където спря първия път, имаше ли смисъл да спираш? Не. Не. Трябваше да отидеш директно и да спреш на зона на видимост. Там ще спреме, ако има знак стоп. След като няма стоп, директно там, където виждаш колите и отляво и отдясно. Защото ние там нищо не виждахме. И никога не забрави, когато имаш обърнат триъгълник, задължително предавката е първа. Ти трябва да намалиш до много бавна скорост и да си я върнеш в движение. Окей? Да. Една наказателна точка и тук. Правим ли завой в кръстовище ни трябва? Нищо. Така. Чудех се дали да го пускам. Щом се чудиш, го пускаш. Като сега тук и с наказателните точки, Ники, пак ти си човека, който ръководи. Ако видя, че курсиста е по-притеснителен и примерно ще направи 20 наказателни точки, защото ние в момента караме по устав, нали? Сега реално не всички точки биха се маркирали, защото то по устав никой няма да вземе книжка в крайна сметка. Та идеята е ти да прецениш колко точки да напишеш. Ако са повече грешките, ще обърнем внимание само на най-важните грешки. Да, и ще гледаме пък да поощрим курсиста, му кажем 8 наказателни точки, оценка да. Нали, близо до скъсването, но взимаш. Ще му спестим нещо. И виж, никога няма да ги кажа директно. Винаги ще гледам да й дам някакъв вариант, в който да я накарам тя да мисли и да се усети. Вече ще й кажа директно, ако не се усеща с грешката, която прави. Та дори, примерно, и ако забрави да ми каже на 5 течности охладителна, аз ще започна с това, нали, какъв е другия прибор. Тя ще каже гориво. И това гориво, като го изгаряме в двигателя, не става ли много топло? В смисъл, винаги гледам с такива въпроси за обиколни, да я накарам тя сама да стигне до верния отговор, защото когато човек сам стигне до верния отговор, му остават трайни знания. Иначе като му кажеш, не бе, това е охладителната и другия път шанса да не го знае пак е почти същия.
Същото и с тези наказателни точки. Сега тук някои, нали, инструктори сме си говорили и те казват, ама ти твърде много ги, нали, едва ли не хокаш. Повечето гледат да са супер внимателни и толерантни към всички курсисти, нали, да не им казват точките, да им кажат в края, да е някакси по-обрано, докато сега, нали, с опита ти ще видиш, че всеки един курсист много лесно ще го класифицираш. От какъв темперамент е, какво мога да се издъни. Та на всеки, според мен, трябва да се сипва различно. И моята цел е да изпращаме осъзнати шофьори на пътя и затова гледам да съм максимално обективен. Не да премълчавам някакви неща, защото аз мога да премълча 99% от грешките и като я скъсат на изпита, тя ще каже на близките си, ами то ние с инструктора беше супер, аз толкова добре спрах, какво стана на този изпит. Разбираш ли, ама то не е било обективно, а било лъжливо. Да. Сега, ако някой е супер трудно, ще му спестим много от нещата, за да може все пак той да се развива. И ако не е стигнал до ниво за изпита, което да си го вземе, просто ще му предложим да си вземе допълнителни часове. Дали са 10, дали са 20. Нямам курсист, който да ми е отказал допълнителни часове. Въпросът е, когато го направиш със съответните доводи и през целия курс той е видял, че ти си загрижен, а той знае дали се опитваш да му вземеш парите или наистина искаш да го научиш всячески, защото наляво сме. Защото нашата цел е да ги изпратим максимално подготвени. И сега, нещо, което много обичам да казвам, не знам дали сме го казвали Сави. Да речем, ако 100% умение е много добър шофьор, много добър шофьор, ние в момента сме почнали Саби от нулата, да речем, или аре посънувала е малко, почнали сме от 10%. С да си вземем изпита, на нея трябва да стигне до около 30% умения. Демек за изпита най-базовото да познаваме правилата и що годе да може да управляваме добре автомобила. Но оттам останалите 70 се развиват следващите 2-3 години от шофирането. Та моята идея, Ники, е не просто да им сипа до толкова, че да могат да си вземат изпит. А хора като Аби, ако може да ги изпратим от школата на 50%, на доста повече знания и умения, отколкото са и необходими да си вземе изпита, защото в крайна сметка после всички отиваме на пътя и колкото по-осъзнати шофьори има, толкова по-добре. Така че аз си вървя по този ръб на бръснача. Да си я натискам полечка, че да я изкарвам постоянно от комфортната й зона. Аз си бяхме. Да, ти си беше нищо. Аз отваря сме надясно, Аби. Да, и мигача, какво го правим? Това понеже за втори път ти го казвам, ще ти напиша на наказателна точка, защото замисли се отдясно, ако има улица, ние ще заблудим, че завиваме. Демек, престрояваш се точно така, като ти кажат командата, оглеждаш се и веднага предприемаш, не да чакаш последния момент, но после си изключваш мигача съответно. Сега сме надясно и после на кръговото сме направо. От коя лента беше за направо? Какво беше правото? Колкото по-скоро ще излизаме, толкова по-вдясно. Да. Лява или дясна? Дясна. Сега виж тук, Ники, понеже тя не е правила толкова кръгови, тук и влизам с някакво уточнение. Сега може и да я тестваш, ама ние колко пъти сме ходили на кръгови? Веднъж? Да. Шанса да си го спомня перфектно не е много голям, затова малко я подсещам. Да речем, задам и подсещаш въпрос. И в случая тя се замисли и за това и казах за правилото. Ако ми беше отвърнала дясно, нищо не отговарям. В смисъл, оставям си я да си действа. Аз какъв мигач? За направо. Без никакъв. Добре. Не си изключвай мигачите, ще се качиш на бордюра по този начин. Бръмчим. Мигача след завоя се изключва сам. Да, и виж сега как забави втората, мигача тръгна да изключва, защото тя вече се чуди сега какво беше за направо. Който не гледа епизодите, в YouTube не знае. Имах една съученичка, съвсем скоро я учих. Ма гледай за коли. Средна лента е за направо. Дясната е за дясно. И нали, предвид факта, че не караме на 18, очаквах да е доста по-трудно. Тя се справяше фантастично, обаче нямаше епизод, който да не е гледала с Юлето. И реално още преди часа
Добре, тук 3 наказателни. Тук трябва да излеземе направо, е втори изпит. 3 наказателни точки. Че минахме през тая черта, затова ми предвид, че могат и да те скъсат на изпита. Какво? Карала ли на сън? На сън? Не, въобще не се е качвала. Въобще не се беше качвала, но примерно днеска идваме и тя знае какво ще правим, знае къде ще ходиме. Разбираш ли? Понеже си карам по системата и тя като е гледала епизодите, аз нямам курсист, който да обучавам извън системата. Сега ако ми се наложи много успешно да отида в някой друг край на София да си свърша някаква работа, не е проблем за веднъж или два пъти да сменим с някоя от каранията в чуж район, защото те дали ще са в младост или ще са там, където ги правим. Важното е да е по-разнообразно. Палянка. Само леко те коригирах да не бутнем бордюра. Сега в тази ситуация на изпитата съветвам да спреш. Ти минахме на толкова от бордюра и ако пипнем бордюра, не направо. Не съм ти казал нищо, бе. Защо си измисляш от себе си? Какви си тя работи? Дата на изпита по-добре спри, защото така ще ти хванат волана на изпита, затова да те късат. Добре. Рязко съединител и рязко спирачка додолу. Додолу. Съединител първо. Потегляме. Сега видя горе-долу прилично спряно, нямаше толкова много киша пред нас. Под нас. Ляв мигач сме наляво. Не бързай. Първата вляво. И веднага пак вляво в дупчицата ще влезем. По-дясно пъти тук не е по-кълчени. Ляво. А защо газ даваш? Да ти е трудно? Айде още газ. Съединител втора. Айде още газ. Газ, пускай съединителя. Газ, много газ. Съединител додолу, рязко спирачка. Виждаш ли колко по-бавно спира? Да. Чули го това? Да. Ето това бе системата, която преди да повлече колелото, да почне гумата да се влачи, тя просто отпуска, пак леко се повлича, пак отпуска, като идеята на това отпускане е всеки път гумата да сменя контактното петно с асфалта. Демек тя се влачи малко тук, леко превърта, влачи се на следващото място. Защото колите без ABS, тя като почне да се влачи гумата, тя се влачи на едно и също контактно петно. И то много бързо прегрява и гумата не спира толкова добре, когато прегрее. Да, това е един от плюсовете на ABS. Давай първа предавка. Потегляме лекичко. Ще отидем по-към края. Ще обърнем наобратно. Давай леко гъщица. Не пускаме ли ми гъщ? Гъщица, не. Гъщица, съединител втора. Отпускай. Сега ще се насочим надясно. Пускай съединителя, пускай повече газ, да ускорим повече. Да изтестваме колата. Повече газ. Съединител додолу. Рязко съединител, спираме. Виждаш ли как? Да. Тресе. Да. Айде първа предавка. Да, лекичко отпускаме. Сега, върти вдясно пак. Или не, и след това ще завъртим вдясно, да може да ускорим повече. Дясно и дупката пак вдясно ще завием. Тук малко излязохме от изпита. Тук Ники ще правим по-екстремно ускорение по принцип. Давай леко гъщица. Съединител втора. Пускай съединителя. Рязко спирачка. И виж, ще въртим и волана. Виждаш ли как докато нулева предавка? И ръчно. Дай вари. Виждаш ли как докато работи ABS-а, колата все пак може и да завива. Това е най-същественият плюс на ABS системата, защото ако ти си натиснала спирачка и гумата се влачи, както са по-старите коли, няма никакво значение дали гумата е завита вляво или вдясно. Колата ще върви по посока на силата. Да. Няма значение дали са завити гумите. Тя ще се стържи и ще си върви направо. Докато тук ABS-а, заради всяко едно превъртане, спиране, реално между тези цикли на спирането, колата може и да завива. Реално ти мога да караш по магистралата с 140 и да направиш 6 пъти вляво и вдясно, да заобикаляш хора, коли, ситуация, ако нещо се е случило, не дай си Боже. Демек колата ти остава до голяма степен управляема. Съединител първа. Изключваме аварийните. Айде лекичко. И си продължаваш да изпита, така? Да ни кажете TikTok. Кой? Някой случайно да ни снима. Да, пускаме гъста. Тук снимахме с нашия теоретик Лъчо. Той пускаме, че е хлъзгало, нали видя. И пак сме вдясно. Има предвид, че сме с най-високия клас Гуми Мишелин. И въпреки всичко видях за какво става. Просто си представя сме с някакви такива по-стари гуми, по-бавна кола. Там, където е буса, сме вдясно.
А защо даваш толкова газ? Там, където е буса, сме вдясно. Буса вече мина. Свърши Аз мислех за това. Нищо. Тук ще завием вдясно и си по-бавно. Търси си място да паркираме. Свършихме с бързото за сега. Да. Отляво дай мигач и паркири до белия джип. Перпендикулярно паркиране. О, първа грешка. Защо? Ти ще ми кажеш после. Първо паркирай. Как се позиционирахме за перпендикулярно паркиране? Кое правило наруши? Трябва да съм май по-далеч. Айде, паркираме до следващия автомобил, позиционирай се правилно. Ама не бързай, защо бързаш, Ави? Искам бавно да караме вече. Свърши бързото каране. Видя ли как малко дадохме бързо и вече не мога да го заптиме? Така добре ли сме? Ами човешки ръст има ли тук? На малко. На малко дете, ама ние не сме казали на малко. Подмини си и паркирай, каквото направиш, това е. Да, паркирай, какво ме гледаш? Още една наказателна точка имаш, заради това, че не дадохме пътен показател за паркирането. Трябваше да пуснем къв мигач. Да. Случая? Нямаш. Случая къв мигач трябваше. Не паркираме отдясно този път. Ляв. И се огледай сега през дясно рамо, защото ако идва рамо. Дясно рамо. Така, защото ако идва кола, ще я отнесем. И паркирай, ако не ти харесва, можеш да направиш корекции. Спираме. Харесва ли ни? Така, спираме. Сега слушай, когато нямаш човешки дистанция, винаги ще отидеш далеч от автомобил. Което значи, че тук, ако имаш са кола, щехме се забием. Трябва ни един човешки ръст, ама не детски. Айде, сега коригирай. Давай първа предавка. Искам да си я докараш колата максимално близо до другата в парко място, както си море да. Без да се връщам напълно. Както си пожелаеш, може и отначало да се върнеш, но със сигурност, ако можеш без да го правиш отначало, ще е по-добре. Айде, спираме. Задна. Да, той наше чака. Огледай се дали. Той се махна. И сега гледай на къде ще въртиш и какво ще правиш. Искам да сме близо до оная кола. Не камерата. Камерата не гледаме. Близо да сме до оная кола. Камерата е за инструктора. Обърках се. Виждам. И въпреки, че в момента тя е объркана и доста стресирана, взима правилни решения. Сега какво трябва да направим? Спри. Парктроника, когато се доближим, просто ни сигнализира, че сме близо. Не е червено, можем да си продължим, просто ни сигнализира, че сме близо да внимаваме. Какво ни трябва? Сега ли? Добре, хайде, паркирай тогава. Ма сега съм много близо. Виж, като я питам къв влан ни трябва, не знае какъв, ама знае на къде да го върти, като тръгне. Чудесни сме. Браво. Изключваме аварийните. Наляво. Добре усещаш колата, ще стане много добър шофьор от тебе, обаче за изпита ще трябва да разчиташ на късмет. Идеята да не е на късмет. Да. За да имаш добро паркиране, ти трябва правилно позициониране. Виждаш ли ти като тръгнеш още от позиционирането с грешка? И то всичкото отива. Да. Трябва после да правиш корекции и ако си много притеснена, има голям шанс да сбъркаш. Наляво сме. Да. Затова и за теб важи, и за хората в YouTube, които ни гледат. Записали сме 5 видеа за паркиране. По 2 минутки са, може да си ги изгледате. Стъпките за паркиране трябва да ги знаете наизуст. Сега? Дясно? Дясно. Така като беше от другата страна на паркирането. Да. Нали окей да сме си в нашата лента, а не в насрещното? Няма проблеми да сме в насрещното. Тук е паркинг в крайна сметка. Ако няма насрещни коли, си правим един човешки ръст. Иначе може да го започнем и от по-далече. Въпрос на... Наляво. Ами ако има паркирани коли в нашата лента и сме твърде близо, пък няма да стане, като навиеме левия, ще ги оберем тях. Не е проблем да влезем в насрещната. То само на паркинг е разрешено паркиране отляво. Иначе в нормалния живот паркирането е само отдясно, в смисъл по улиците. Така говорим на този паркинг. Да, не е проблем, че е в насрещното и на който и да е паркинг. Не пречим ли на насрещния, в смисъл ако няма кола, окей.
Сега тук, ако беше киша, щеше да се завъртим с тази скорост, защото е много бърза. Тук трябваше да пуснеш гъста и да минем с 15 на някъде. Направо сме на кръговото. Това е втория изход. Първият е за дясно, втория е за право. И този ли да го изчакам? Аби, Да. подготви си колата само на червен светофар, учебен автомобил стои на нулева. Айде, давай леко. Те две коли като минаха, отговориха ли ти на въпроса дали трябваше да ги чакаш? Да. Не бързай сега. Добре. И тук една наказателна точка ти пиша. Пак бързаш. Не знам за къде ти е тази газ. Искаш определено да се провалиш. Другите коли не ни интересуват. Една наказателна ти пише, защото в коя лента трябваше да влезем за направо? Средната. Средната, ти влезе в коя? В лявата. В лявата. И как влезе без мигач? Окей? Затова още една. И тук вече монтажиста на видеото ще каже дали станаха 9 или 10, че аз им изпуснах бройката. И понеже знаех, че е така, и затова и ги казвам директно. Иначе другия вариант е, Ники, просто си носиш, нали, в папката едно листче да си ги записваш, нали, ако е по-притеснителен курсист. Сега виждаме, че на нея идва в повече, ама я държа я между панинг зоната и зоната на растеж. Извън зоната на комфорт. Чуда се кога ли няма да дойде. Може да залагате в коментарите. Едни и същи са грешките. Еднотипни са. Горе-долу на едни и същи неща се дънят и едни и същи глупости правят. Надясно сме ви. Когато имаше баир, трябваше да превключим трета чак на около 40 и го направи на 22-3 и го сеш как се мъчи колата. Да. Дай се мигач, спри. Спираме. Сенител на средата на пътя. Спираме. Погледът е задължителен. Спираме. Нулева ръчна. Така. Само за секунда. Тук ще приключим изпита и от тук ще стартираме с нов. Ето. И една химикалчица. Добре като цяло, сега дали са 9 наказателните точки, дали оценката е не или да, няма особено значение, на ръба сме. В смисъл, окей, но лошото е, че повтаряме грешки, дето и предния път сме ги правили. Няколко уточняващи неща, за които няма наказателни точки, но са важни. Като правиш десните завои, стоиш много близо до бордюра. Дори тук сега на десния завой ти беше буквално на 2 педи, една педия. Да. Хубаво е колко да имаме от бордюра при десен завой метър, кра. Ние като бяхме на първите упражнения на осморките, колко гонихме да имаме? Гледахме да сме плътно вляво по линията, за да може радиуса на завоя да е малко по-широк, да не е толкова остър. Да, пусни. Сега, на едно место не ми хареса за левия завой. И Ники може да фанеш телефончето и да снимаш. Да речем, че ние от тук правиме ляв завой, имаше 2 ленти. Ние в коя сме казали като учебна, че влизаме, в лява или в дясно? Дясно. И ти направи следното. Което означава, че тук, където ти е острова, няма място как задния автомобил да те изпредвари по най-късия път. Та виж ти откъде почваш завоя, почти веднага. А ние сме казали, че завоя почва от средата на улицата. Ти трябва да караш напред до тук и ето от тук да влезеш в дясна лента. Да. А не да влезеш първо в лява и после да преджапаш дясна. Ще ти кажа защо. Защото ако стои някой, дето бърза много зад тебе и ти тръгнеш по тази траектория, той къде ще си мислиш, ще останеш? Тук. Да. И той ако тръгне от тук те изпредварва, ти като изправиш волана, тук Ще се блъсне. ще се блъсне. Затова хубаво напред и късен завой право в дясната лента. Един вид тази траектория трябва да я оправим за левите завои. Слагай Ники камерата отзад. За ръчна как се потегля? Остави я. Сега, когато е обикновена ръчна, се държи копчето натиснато, пуска се спирачката, дава се газ и се отпуска, както беше на автоматика. Да. Тук в случая тя е автоматична. Пускай спирачката, отивай на гъста, подавай леко газ. Тук тя се изключва, давай леко. Тук тя си... Ама защо пусна рязко синител? Не знам. И защо пусна и гъста? Не знам. Ръчната я оставяме дръпната. Пускаме спирачка, колата ни държи, пускаме я. Давай леко гъщица и леко потегляй.
и просто задръж на полусенител, като колата потегли. Нагоре сенителя. А защо толкова много газ? Ето. Ама защо пусна газта? А да не ли пускам? Ами виж сега, пускаме всичко. Всичко пускаме. Ако ти пуснеш газта в баира, как да тръгне тая кола? Тя няма сила. Да. Това е бензинова кола. Демек газта ти хубаво я даваш и в момента, в който тръгне да потегля колата, газта се задържа. Ние като потеглим, ще ни трябва ускорение и втора. А ти точно в момента, в който и трябва сила, ти тогава демек форсираме я, докато сме на празен ход. Къде отива тази мощност? Никъде. Реално чак тогава трябва да я задариш. Айде сединител първа. Така, да, пускай спирачка, давай леко гъщица, задръж. Гъста. Видя ли пак я пусна и пак ще угасне за малко. Айде сединител втора. Пускай сединителя. И с къв мигаш трябваше да тръгне. Повече газ. Съединител трета. Демек на малко по-висока скорост. Изключително мигач. Айде рязко съединител. Без спирачка. Втора. Бързо. Отпускай бързо. Защото кой ти глътна скоростта? Никога. Айде ляв мигач, наляво на стафара. Наляво, ави. Сега вече сме вкарали в панинг зоната, защото тя от едно известно време вече не знае къде се намира. Но усмивката ще спаси. По принцип на камерата не се вижда. Кое? Но аз го усещам по неправилните действия. Че примерно си излезнал в панинг зоната. Дето сме малко черен екран, не знаем какво се случва. Да. Това е хубаво, защото на пътя ще се случи и това. Спираме. Дай сега сединител първа. И да направим едно тръгване за 2-3 метра от наклон. Пускаме спирачка, мога да обереш леко празния ход. Ето, сединител, спираме. Но ави пак ти казвам, първо не ти трябва толкова газ и второ газта след потеглянето е константа. Даваш и я държиш, айде ти си. Чудесно, ето сега много добре го направи. Рязко сединител, какво ще правиш? Ще ги изчакам. Добре. Айде преди Мерцес или не? Чакаме си. Да ги чакам? Спирам. Ако бяхме по-подготвени, да, ама ако се чудим, ги чакаме, защото иначе ще берем ядове. И гледаме светофара, колите. Айде, светофара се смени. И ето сега, ако се притесниш и изгаснеш, става пак проблем. Така, сега това ни е втория изпит. Първия свърши с оценка на ръба. Дали да, дали не. Ще каже монтажиста. Въпросът, който ще те питам, да ми кажеш отляво надясно тези уреди на таблото, за какво служат. Кои? Големите прибори, да. На арматурното табло, така се казва, има 4 прибора. Отляво какво мериме? Едното е оборотомера. Добре. Другото е скоростомера. Точно така. Малките уредчета отляво и отдясно? Едното е за горивото. За кое гориво отляво, за кое гориво отдясно, знаеш ли? Не. Тази кола е с 2 горива. На обикновените коли отляво е температура на коя течност трябва да следим? На коя течност? Дай 10 мигач и паркираме. 10 мигач, избери си място и паркирай. Май го си пусна. Нищо. Бавничко и ще си търсим друго. Ако няма, просто ще... Ама сединител ще угаснем. А защо ще се блъскаме в този автомобил? Аз не искам да се блъскаме в него. Демек ти в перспектива си карай на един човешки раздисна. Виж, се прибираш, дай 10 мигач. Защо се прибираш дясно? Той бус не го ли виждаш червения? Нали ни трябва човешки ръст, сеш се? Да. Идеята е в дългосрочен вариант да не вървим към ПТП. Ето, стоиш си плътно вляво на човешки ръст от най-стърчащите коли. Така го търсим и като няма место, ще си продължим. Сега след буса, ако няма. Не. Няма. Надясно на стафара тогава. Поне мигача да не го хабим. Така сме го дали. Ще пак се залепи за този бордюр. Аз казвам човешки ръст и искаш да се качиш на бордюра. Аби, да караме, момиче. И то не го знам какво. Той е каквото иска да си прави, той си знае. Виж го сега то как се засилил, психология. Пускай гъста. Виж ли психологията какво прави? А ти с това дето ти правиш, знаеш ли какво ще стане? Предавка? Ще се качиш на паркираните коли. Дигат ни ръка и ни смеят.
пускаме газта. Малки улички, караме на втора без газ. Не си помниш най-важните неща, нали? Казахме, че има система, която толкова спазваш, си вземеш изпита от първия път на 95% гаранция. Много бягаш от нея и ще береш ядове. Ай сега съединител, намали, ама сега трябва да му отбиеме първа. Къде ще му отбиеме? Айде де! Сега, когато има място, ще ги натикаме да влязат на мястото, ама стига толкова. Айде! Върти, през кофите няма да минаваме, спирам. Значи, когато няма място, ти ще трябва да отбиеш, ама идеята е леко да си по-към него, да му убиеш скоростта. Видели как бързо караше предния водач? Аз не видях жена ли, или имаш май жена, мисля, че. Жена беше. Да. Защото тя си кара смело срещу тебе, ама ти ще се издъниш заради нея. По-ляво дръж, на кой правиш место, за да влезат и теб да те качат на бордюра. Челен тезето. Лоша услуга правят, това го правите всички курсисти. Ако сега карате курса си, значи карайте по-към колите, не бягайте към бордюра. Когато ти не си в тая позиция, а започнеш да ходиш в тая позиция, му казваш: кумчо, вълчо, ела ме изяш. И той ще дава газ срещу тебе и ти от страх накрая ще се бутнеш в бордюра, за което изпитът ти свършваш. Ти хванат волана. Наляво сме. Или всъщност надясно, извинявай. Казахме ли, че тук не се спира? Къде се спира? На хубава видим. Еми, тук на видимо си имаш. Не. Колко върнахме назад? Много. Изгоряхме. Да. Айде. Защото не си спазваш правилата. Бавна кола. Ще ударим опела. Айде движи напред, Даби. Тук няма какво да правим. По-бавна кола. Още напред. Наведи си главата на волана. Така. Давай смело и ще видим сега къде да отбиеме, че на пътеката не можем. Дай си мигач, ще убиваме. Давай леко гъщица. Рязко синител додолу. Намаляме. Поглед за моторист. Тук ще отбием временно. Дай ни аварийни и спираме. Нулева предавка. Ръчна. Казахме, когато нямаме предимство, предавката е коя? Първо. Ти отиваш и спираш на някаква стоп линия, която не съществува. Първо, че си 5 метра по-назад, нямаш никаква видимост. Втора, забравяш да си върнеш първа. Това, което трябва да направиш, е съединител. Както сме леко в баир, той ще изяде скоростта, връщаш първа и излизаш на зоната на видимост на полусъединител. Виждаш, че си и се включваш. Да. А в този случай ти стоиш на втора. И от 9 така се прецака и изгасна в едно кръстовище, да те подсетих. И сега повтаряш абсолютно същата грешка. Имай го това предвид. Хайде, че тук почваме си излага пред хората, човек. Не се смей, не е смешно. Айде, нов изпит правим. Сега, да ми кажеш по-задължително оборудване трябва в багажника. Сега ще съм малко по-толерантен, ще я питам на спряла кола, че вече почват да идват повече. Светлоотразителна жилетка и триъгълник, пожарогасител и аптечка. Точно така, включваме се в движението, успех ти желая. И отдясно ще паркираме успоредно. И там по-напред има едно място за те на тъмносиня или черна кола. Зад мазата? Да, зад мазата. Много съм далеч. Да, като няма кой да мисли за това по-рано. Айде паркираме сега. Ако леко тръгнате изпред варата, какво стане? Айде. Един вид трябваше да си. И сега като няма кола, много гадно. Ти си знаеш. Достатъчно. Харесва ли ти? Не. Коригири. Не знам как. Помисли.
Погледай се, виж имаш ли место, нямаш ли, наново ли ще излизаш, какво ще правиш. Добре, тук може да се пусна назад към Може, тоя. да. Това е най-добрият вариант, иначе трябва да излизаш на булеварда. Чакайте. Това съм пред. Айде, Аби, няма на булеварда сме, няма кой да те чака. Що? Не знам. Много съм близо до това. До който е? До Мерцедес. Я погледни в камерата, виж колко си близо. Чушки. Какво сме казали, че огледалата лъжат? Много лъжа. Къде си подпря? На бордюр. И това носи 10 наказателни точки и се прецакахме. Дай първа предавка. Тръгваме леко вдясно напред. Давай. Дясно напред. Върти. Пълен. Това е ляво. Пълен. Гледай вдясно, момиче. Ние няма ходим на пътя. Спираме. Ето, ако беше видяла, че си близо, само трябваше да еш напред с десен. Сега, бях ти обещал, че ще те понатисна малко и просто прозрях, че е точният момент. Не искам да го правя повече, защото след това ще ходим и на магистрала. И сега, ако я натисна, я направя цветен телевизор, но виж като почнах малко да съм по-остър с гласа. Тя си беше натрупала вече и грешки и аз си кажи какво ти се случи. Не пани. Сега представяш ли си през целия курс инструкторът ти я вика и да крещи до тебе? Ужас. Да. Ще се Смисъл, отпиша. я ми кажи, ще се отпишеш? Ти ще се отпишеш, да. Ама повечето хора не се отписват и седат там и се върят на бавен огън. Кажи ми, като аз малко съм по-остър, давай сега тук и почна да те натискам накрая. Какво става? Черен екран в главата. Да, блокирам. И блокираш и почваш да викаш не знам какво да правя, Единственото, което може да ви измъкне от това, е да си знаете много добре системата. Как става паркиране? Удея правиш перпендикулярно паркиране, спираш на една педия. Да. А трябва да спреш на човешки ръст. Сега правиш успоредно паркиране, вместо да спреш близо, Да, пак спирам. спираш далеч. Трябва това да го знаеш насън да те бутнат. И това е нещо, което ако ти се притесниш много на изпита, само системата ще извади. Коя стъпка не спази? Окей, бяхме далеч. Не си спази много важна стъпка, като завъртя левия волан, трябваше да чекнеш там. Аз затова ти набих спирачката, за да те притисна допълнително. Изкара ли си я къл? Малко. Викаш, аз къде си бях черен екран, още толкова. Така, ама представи си, някой те изпредварва леко в насрещното, един те изпредвари. Да не те, ама като се ударите, и двамата ще сте виновни. Коя стъпка от паркирането ти си изпуснави? Когато направи ъгъла ти беше много добре, беше ти 35 градуса, колкото сме казали, защото няма кола отзад. И трябваше да караме с прав волан до бордюра. Да. Ти трябваше да се надигнеш и да гледаш на това огледало, да се залепиш на бордюра и чак тогава левия. А ти го нави много рано, един вид започна да използваш своя добър усет. Усетът ти за шофиране наистина е добър и ще станеш, пак ти казвам, много добър шофьор. И няма да имаш никога проблемите с паркиране, дето имат повечето девойки и вече някои от момчетата. Въпросът е, че следвай системата. Когато се научи по нея, нали? Да. Виждала ли си там едни китайци на едни потрошени, как правят така? Да. Ами, ти трябва да си така с системата. Мислиш, че той влага много мисъл в това, което прави? Той го е правил толкова милиона пъти, че въобще не го мисли вече. Да. Тогава ставаш добър. И за да стигнеш до това ниво и да си много добра, трябва да си следваш системата. Айде сега, включваме се в движението и отиваме на магистрала, няма те мъчи повече. А вие напишете, уважаеми зрители, дали ви беше приятно само да гледате, давай гъщица, защото аз съм се возил при колега, при който уж съм се обучавал и той на първи час, сините във втора, и той през цялото време вика и крещи, очевидно момичето се справяше, нали, и беше трудно. Обаче то в един момент става нетърпимо не само за инструктора, а и в смисъл не само за курсиста, той и за инструктора. И момичето по някое време отвори вратата и си тръгна от учебната кола. Да, директно както бяхме в една малка уличка и се тренирахме, момичето просто си тръгна, не издържа наляво. Трябва да ви кажа, че на мен сърцето на задната седалка бях като Ники, ми се скъса. Смисъл беше ми отвратително неприятно да съм в колата при такова общуване с хората.
Просто ако е толкова трудно, нали, на полигон ще си стоиме, ама трябва по-спокойна среда. Да. Да. Аз чакам светофар, Чакаш ти. който А няма. първата кой ще я включи? Леко синител. Айде, оттам са блокирани от пеше, ама те вече търмина пешеходец, така че спираме мигач си дай. Спри. Той ще завива и ще го удариш. Гледай ляво, наведи се. Айде гъщица, ама не бързаме всъщност да разпирачка. Трябва да пропуснем от двете страни с предимство и насрещните за посока право. Този сега ще завива. Гледаме отляво, няма. Тръгваме леко на полусъединител. Лява лента върти ляво. Давай гъста смело. По-вдясно малко. Втора. Тук карат в насрещното насрещните, тъй като техната лента се е превърнала в паркинг. Давай гъщица. Трета предавка. Да. Та не е приятно да ти намира толкова косуря. Да. И това беше не, по-добре всъщност. леко дясно. Това беше на много нисък прак, Ники. За зрителите съвет, ако вашия инструктор ви се кара и обстановката в колата е тягостна, отидете в школата, в която сте и поискайте да ви сменят инструктора. Давай газ. Никакъв смисъл няма. Нито на него ще му стане по-лесно, нито пък вие ще се научите. Така че съвета ми е, скъсали се връзката между инструктора и курсиста, винаги да се смени инструктора. Нали така сме си говорили, Ники? Да. Защото по-добре и за инструктора, и за курсиста. Защото новия инструктор ще влезе с ново търпение въоръжен и ще е готов да покаже нещата, които вие по 3 пъти сте ги казвали наново. И по този начин е по-добре за всички участници в упражнението. Караме си. Втора върни. В Баир сме все пак, давай. Казахме в Баир по-късно да превключваме. 10 мигачи сме надясно. И от тази лента. Сега не знам, виж, тук са дали от дясната, ама от дясната този остров, като са го нарисували, как да стане? Поглед. И се престрояваме къде? След пътеката, ако трябва да сме честни, предавка. Изключваме мигач. Виж, тук от дясната лента реално не мога да. Заради острова. Заради острова. Айде, втора. Айде, давай, смело. Сега толкова трябва да сме честни, другата лента е право и ляво, а нашата е право и дясно. Така че от другата лента не би трябвало да може да е газ. И ако сме си в дясна, може да си влезем и да си го заобиколим, ама толкова криволичене по пъти означава, че някой ще ни изпредвара, защото те ли никой не ги спазва. Ляв мигач, поглед. Сега виж, кръговото има 5 входа и изхода. Сините от трета. Ние ще сме посока кулата. Това ще е третия изход, затова ще сме в лява лента. Реално тук, за да направим обратен, трябва да влезем в петия изход. Коя предавка влизахме в кръгово? Втора. Съединител, намаляме до под 20, намаляй. Приготви втората, не спирай. Отпускай плавно съединителя. Пускай го и гледаме. Поглед вляво, айде гъста, този е далече. Повече газ. Съединител трета. Пускаме съединителя и отиваме в лява лента. Сега тук се допуска и в средна да отидеме. И виж, това кръгло ще го правим на трета, защото то е огромно. Дори не мога да разбереш, че сме в кръгло, толкова е голямо. Сега, първият изход беше по околовръстното да се върнем надолу, да бяхме. Да. Втория е за Банкя, а ние сме на третия и виж, когато автомагистралата, белите са зелени. Да. Дигни 10 мигач сега. Поглед. Една лента минаваме. И виж, сега, Ники, аз обърнах палачинката и започнах вече да й казвам всичко, за да мога да я балансирам. Мен не ми трябва черен екран, когато сме на магистрала, защото няма да запомни нищо. Айде, гъщица. Давай смело газ, повече газ. 60 имахме ограничение, сините от четвърта. Само назад, пускаме синителя, ляв мигач се включваме. Сега си имаме ускорителна лента, обърни се през рамо бързо и сега си гледай напред. Виж, влизаме тук, поглед, отпусни гъста леко, отпусни актира да мине, ляво огледало. Така и ето тук някъде, вече се престрояваме, изключваме мигача, синител пета. Напред, надясно, напред. Пускаме и виж, веднага и хванах ръката. Сега хубаво беше от дей, когато паркирахме, аз забравих, защото не обучавам толкова често курсисти. Хубаво е да изтренирате предавките до 6-та, когато паркирахме. За да може тук да има една идея спокойствие, но аз веднага и фащам ръката на лоста и помагам с едната това, с другата.
За да е спокойна и тя, съединител 6-та, надясно и назад. Отпускай. Газ. И тук е същото като Аби с първа и втора. Нямаше нужда в нулева. Направо надясно и назад. Да. Окей? Да. Сега, защо те накарах да се обърнеш през рамо? Ще отговорим на този въпрос. Виж сега, тук има за слизане на бензиностанцията. И представи си, може ли някой в аварийната лента да продължи да кара? Да. Хипотетично може, не би трябвало. И сега си представи, тук се влиза в тая бензиностанция и там е изхода за двете. Представи си някой кара в аварийна лента и ти излезеш без да погледнеш. Какво ще стане? Ще се размажеш. Да. Да погледа през рамо е да не би някой, идиот ще го нарека, може да ме ти дипна тук от монтажистите, да не кара в аварийна лента. На мен ми се е случвало. И това е супер опасно. Затова ти си длъжна да се обърнеш и да видиш. Ние не гледаме дали на магистралата като цяло има коли и камиони. Гледаме само за аварийна лента. Да. И трябва много да внимаваш, защото като си обърнеш главата, има голям шанс да въртнеш с главата и левия волан. Давай гъщица. Караме по камиона и така. Малко повече дистанция. Айде, обърни се през ляво рамо, ама дръж траекторията. През ляво рамо. Ето, виж, тя Ники няма да мръдне. Но има курсисти, дето като тръгнат да правят това, и ти затова трябва да си на волана готов. Да, и сега ако си преценил, че курсистът е доста по-притеснителен, да, може едно паркиране преди непосредствено магистралата някъде и да обясниш за ускорителната лента, след това, че има лента, в която да слезем. Сега, имаше табела с отбивка, първо е на километър, след това има пак на 500 метра, ние ще слезем посока Мало Бучино, демек надясно ще се отбие. Виж, пише 500, което значи след 500 метра. И винаги, където е физическия изход на давай леко къщица, на магистралата отгоре има портален стълб. Ще кажа почти винаги, защото наскоро ми се случи да няма такъв портален стълб. Виж ли къде има табела Мало Бучино и тя е синя. Синя е, защото е извън градско движение. Ако беше пак магистрала, щеше пак да е зелена. Да, винаги съм се чудила защо така. Поглед, на магистралата табелите са виж зелени. Да. Сега поглед тук задължително. Ето тук ни е изпредварвала кола по време на учебен процес. Ние сме дали мигач, че той ни изпредвара през аварийна лента. Затова трябва да се гледа винаги. Изключваме мигача. По-ляво. Ляв мигач. Рязко синител и спираме на стопа. Я пусни спирачката. Пусни я. И сега ще спрем рязко. Няма коли за нас. Рязко додолу. Виж ли тук, където пътя е изчистен и е осолен, че спирачният път си е много сериозен, не е като там на леда. Айде, потегляме. Рязко синител. И ти фактически, ако си на втора, не спирай. Ако си на втора има, виж, така трябва в движение, да подготвиш и чакай сега да изпълзиш и да си търсиш зоната. Айде, гъщица. Пак поглед дясно, защото там идват от завои и не се вижда нищо. Съединител втора. Ники, камерата назад. Айде, батерия. Ляв мигач, София посока. Пусни гъста. С предимство ли сме? 30. Не. Я виж отсреща знак какъв е. Ромп ли е? Да. Значи и ние сме. Да. Без предимство, те отдясно. Да. Айде, гъщица. Демек, какво знак липсва ли винаги си го търси отсреща? Добре. Айде, гъщица за ускорителната лента. Виж, 60 ограничение. Съединител трета. Пускай съединителя. Тук много коли се включват с 30. В магистралата това е супер опасно. Давай още гъщица до 60, съединител четвърта. Отпускай съединителя, айде леко гъщица. Поглед през ляво рамо, само да видиш аварийната лента, чиста е. И виж сега, ляв мигач. Ускорителната лента е много дълга. Ай, съединител пета. Представи се обаче има 5 тира 10 коли и стане някаква шашма. Какво правим? Нищо не ни пречи да продължим още малко в аварийната, ако няма някой аварирал и да се включим чак тук. Има курсисти, изключи мигача. Давай газ. Има курсисти, които са буквалисти и са готови да се фърлят пред камиона, само и само да спазят маркировката. Съединител, 6-та предавка. Цак, пускаме съединителя. Според теб нормално ли е човек заради една маркировка да се фърли? Сега, ако видиш тази ситуация с аварирал автомобил, окей, ако трябва ще спрем. Да. Но в никакъв случай, заради някаква маркировка да не се метнем под гумите на тира. Давай газ.
Така е за ускорителната. Защо е редно да сме с 60? За да сме по-близо до скоростта на движение на автомобилите в дясна лента. Те обикновено тировете с колко карат? 90. Да, с 90. По-лесно ще се включим. Ако сме по-бавни, лесно ли ще се включим в Не. поток с толкова бързи? Не. Държи сега пътя, давай гъщица. Колкото ти е комфортно, до 140 може. Сега, видя ли на моста, че имаше знак 70, Да. но отдолу имаше и снежинка? Мгм. Да. Което означава, че ако вали сняг или е заснежен пътя, трябва да се движим с тази скорост. Защо на мостовете ги слагат тези знаци, знаеш ли? Не. Защото духа вятър и под магистралата и над магистралата Мгм. и има голям шанс пътя да се обледени. Да. Виж, тук никога няма да видиш такъв знак. Мгм. Освен ако няма някакъв опасен завой или нещо друго. Но когато е мост, винаги е така. Ей там сега по-напред, че има мост. Давай гъщица. Виж табелата на 1000 метра. Ние ще отбием посока София. Да виж сега преди мостчето, на което ще минем, отдолу има път. Какво има пак? Пусни гъста. Имаме 70 Да. при зимни условия. Леко дясно. Давай гъщица. Така, табелата на 500 метра липсва за слизането от магистралата, но ние сме посока София. Виж, напред е зелена, защото все пак продължава магистралата, въпреки че виждаме, че тя след малко свършва. Дай се мигач, поглед. И виж, пак слизаме с някъде по-голяма скорост, около 80 съединител. Намаляме. Изключваме мигача. Намаляме още. Пускаме спирачката. Върни трета. Отпускаме синителя плавно и задържаме. Редно е ти първо да се отбиеш с 80-90 в аварийната лента, Мгм. в лентата за слизане от магистралата и там да намалиш. Да. Защото ако намалиш на магистралата и за тебе има камион, дали ще му е добре да намали до 60? Не. Дай ляв мигач, рязко синител, намаляй до под 20, намаляме още, връщаме втора, пускаме спирачка. Втора, пускай спирачка, пускай плавно, гледай вляво. Няма да успеем май, рязко синител, връщаме първа без да спираме, първа, поглед вляво. Айде гъста, повече газ и отпускай, повече газ, синител втора, отпускай синителя, айде гъста смело, гъста, още газ, синител трета, отпускаме. Затова е хубаво, Ники, да изтренираме някой път, когато е сух път и има сцепление там, дето правихме спирането на снега одеве на Холмакс. Малко по-рязко ускорение за включване в по-интензивен път. Примерно на такъв път, когато е на магистрала или в по-натоварено кръгово. Дай се мигач. Поглед дясно огледало. Изключи мигача. Сега, когато има 3 ленти в кръговото, може да стоим в средна, ако ще излизаме по-скоро, да не ходим баш влява, Да. но тук не може да стоим с никакви мигачи. Мгм. Що? Защото, ако дадем мигач, ще заблудим, че искаме да Да. се престрояваме и ще излизаме пак посока Перник. Айде се мигач, поглед, къде ни изпредварят, затова винаги се гледа. И от тук трябва да отидем плътно вдясно и от дясна лента да излезем за магистралата. Виж го този, къде е продължил. Мгм. Правилото какво беше? Колкото по-късно ще излиза, толкова по-вляво да стоим. Да. Какво прави в тази лента? Да. Да, и аз. И той не знае. Да. Съединител четвърта, ляв мигач, поглед през рамо за аварийната, окей сме. Стоим си вдясно, поглед пак, гледалото вече само. И то виж, чакай, тук почва прекъснатата, съединител пета. Сега тук има кръпки на асфалта, е изчезнала линията, но в началото е забранено да влизаш веднага. Мгм. Идеята е да Да. влезеш там, да може да си се огледала хубаво, давай газ, мигача, 6. Само надясно, с палеца от тук подхваща, цак, цак. Пускай. И ще слезем на ОМВ. Давай гъщица. И когато ще слизаме е хубаво да се огледаме наистина. Ще пречим ли на някой камион? Има ли? Не. Не. Пускаме гъста. Десен мигач. Поглед за луди фенове. И сега виж, ето сега ако има сняг в аварийната лента и е кофти, може и тук да намалиш повече съединител. И ето тук е хубаво вече да намалиш скоростта, за да могат тировете да си продължат. Мгм. Ако е по-здръста на магистралата, намали още. Върни втора.
Пускай спирачка, отпускай плавно нагоре, за да изядръж. Изключваме мигача и сме леко вляво. Вляво. Така. Давай, вечица. Трета. Ники, най-трудното нещо на магистралата е слизането и качването. Другото е до голяма степен лесна работа. Пускаме гъста. Сега, виж, имаме знак, който е обърнато внимание, че има ПТП-та. Това е защото от тук се включват колите, погледни през ляво рамо. За тая бензиностанция и те са с предимство спрямо тебе. Не, че някой се е блъснал тук, но за да ти изострят вниманието, че има опасност. Синител втора връщаме. Сега ти ми кажи, пускай плавно синителя. От тая ограда ние какво виждаме? Виждаме ли аварийната лента, дали някой не лети с 120? И от тук излизат като луди. Аз никога не бих излязъл. Поглед през ляво рамо наведена и ако има кола, спираме. Има ли? Няма. И яко газ. На втора и сега ще ускорим до много повече. Яко, още. Съединител трета. Пускай синителя и газ, ама трябваше нищо, ще угасна газ, още. Съединител, пускаш гъста, четвърта, бързо. Пускай синителя и газ. Газ, съединител пета. Айде отпускай, демек малко по-екстремно да ускорим. И сега Ники междинната газ я давам аз, като ускорим на втора. Сега ако тръгна в ускорението да й кам, дай междинна газ, айде дай шеста. И сега ще обясниме. Значи, когато ускориме Аби до по-голяма скорост, не може просто като включим втора или трета да пуснем съединител, като не сме дали газ. Трябва предварително да дадем газ, за да може да се доускорим. Да. Иначе би ни забавила колата. Пак сме на Мало Бучино, имахме табела на километър, на 500 метра. Пускаме леко гъста. Давай леко гъщица, гледаме отзад, няма никой. Дай се мигаш за Мало Бучино. Отпускаме гъста. Поглед за луди. Рязко синител намаляме. Върни приема трета. Стига толкова спирачка, леко отпусни и задръж. Така сме добре, по-ляво. Изключвай мигач. Ники, първия път правиме само това. 3-4 пъти сваляне и качване до тука, за да научат по-трудното, а другия път ще караме до Перник. Ляв мигач. Сега съединител и тук няма връщане първо, но право ще си спрем. И правилото за ляв завой е да сме максимално в... така. Що са сложили тук стопа, не обърнат траилник? Спираме на първа. Не знам. Давай леко. Не се Когато вижда има стоп, няма видимост. И то не е проблема оттам. Проблема е оттам. Защото идват с висока скорост от завой и ти въобще може да не ги видиш. Защото сега виж тук отляво вече имаме хубава видимост оттам. Айде гъста изтъния. Много добра. Съединител втора. Първият път, другия път, Ники, от тук минаваме. Слизаме, от тук караме до Перник по стария път през Мало и Голямо Бучино, пусни гъста ляв мигач. И връщаме колата по магистралата. И вече ако останало време, правим още 3-4 слизания и качвания от магистралата. Ще видиш другия път. Давай гъста. Но това, което е най-трудно, трябва да сме го изтрени. Дай трета. И сега в новия закон, приятелю, мисля, че даже вече не е регламентирано и автомагистралата колко час трябва да е и дали въобще трябва да има. Преди беше 3 учебни часа, ние така го правим, дай ляв мигач. Един учебен час днес ще тренираме това. Поглед през ляво рамо. Съединител четвърта. Отпускай. Мисля, че не. Или ако е регламентирано, не е записано пак поглед, виж има кола. Ето виж, той отстъпи. Да. Така е редно да направи. Изключваме мигача, но ако е някой по-неопитен, може и да не отстъпи. Айде пета. Мисля, че сега не е регламентирано дори колко час трябва да са. Това е също като с вътрешните изпити, които ти казвам, че отпаднаха. Но ние продължаваме да ги правим, защото реално това е да се качи друг инструктор да я изпитва. Ще и качим и на нея друг инструктор. Непознат няма да си ти в някои от следващите часове.
Просто за да може тя да изпита още един път стрес и това си е допълнително училище да се качиш с друг човек. Айде, шеста. По-вдясно. Това е четвърто упрежнение. По-вдясно. Сините. По-вдясно. По-вдясно. Ама колата по-вдясно. Айде, отпускай, добре. Значи, виж сега, когато липсват маркировки, ти трябва винаги да се държиш до тая, която ти е позната. Защото са преасфалтирали са го и не са направили маркировки. Да. Това е една от причините да не може Тесла да се карат в Европейския съюз автономно. Защото заради държави като в България, дето липсват половината маркировки, има и дупки, малко не се ориентират добре. Да. Аз затова съм казал, че ще ги похваля от Тесла, че са направили автономни коли, когато ги направят на български пъти, ще направиш, ще ги да карат и да заобикалят дупки. Ева Лаилане, давай ляв мигач, поглед. Айде газ да направим някой изпред варове. Дай се мигач, поглед, пускаме газта. Има ли как да се мушне кола между нас и камиона? Изключи мигач. Да. Трудно. Да, няма място. Виж сега толкова го изпредварва, няма място. Ама кой може да се мушне? Мотор? Да. Дали карат моторите с ограничение? Не. Карат два пъти по-бързо, нали? Да. Затова трябва много да гледаш. Защото не се знае кои се изпредварват, един ще ти мине от лево, един ще ти мине от десно и ти ако се прибереш без да погледнеш, Да. После можеш да лежиш дълго време. И слизаме пак на София. Леко ляво. Давай си гъщица. Всъщност вече я пускаме, поглед, без да настъпваме тия линии, нямаме право. До тях. Ето, прибираме се, изключваме мигача. Да намалявам ли? Ако искаш влезни и с товка, ето сега не знам. Айде, четвърта може, само на нулева и назад. Пусни спирачка. Айде, отпускай. И то виж сега 40. Концентрация на ПТП. Това кръгово е много опасно, защото е много голямо и много бързо карат колите в него. Ограничението е 50, ама те почти никога не го спазват. Карат по-бързо някои водачи, наистина е много опасно. И виж колко много знаци има, да ти привлекат вниманието. Сега без мигач ще влеземе в средна лента, пак ще направим обратен. Рязко синител, намали. Намали. Върни втора, пусни спирачка. Пусни синител, вече няма такова. Спираме, първа веднага. Ще ги изчакаме, даже пак пусни левия мигач, защото ние от дясна лента ще се престроим в средна и тогава ще го изключим. Давай газ, смело влизаме. Айде газта, повече ускорение, рязко синител втора. Айде газ още и пускаш. Рязко синител трета. Един вид е така по-бързо мога да се ускорим. Виж тук сега, където са пръснати препарати, изключи мигача. Как колата си ускорява се едно си пътя. Не, въобще няма заледяване. Леко ляво. А това Ники за междинната газ, аз го споменах, не знам колко е влезнал в главата, но има курсисти, дето въобще няма да могат да го осъзнаят в тази обстановка, но много няма какво да го обясняваш. Те когато си посвикнат, ще си го усетят, нали, сами. Защото пък да им обясняваш нещо, дето те не разбират на момента, какъв е смисъл. По-добре да разбере важните неща, които са. Дай се мигач. Сега в крайна сметка те няма да бързат толкова да се включват, че си изчакат по-чинно, като нямат опит и ще се включат по-бавничко, колкото имат възможност. Айде, гъщица. Давай газ, смело, абити си. Не много смело. Айде газ. Трябва в завоя да минава, ако е заледено. Айде, четвърта. Отпускай газ. Газ, ляв мигач. Сега тук има кръпка на асфалта. По принцип още 100 метра е забранено. Чак където почва прекъснатата, реално ти е позволено. Нещо, което много шофьори го нарушават и веднага се фърлят на магистралата, ама ако не е довидял, айде пета, изключвай мигача. Газ смело, газ смело, газ помпай. Помпай, помпай, помпай. Айде шеста. Да, пускаме синителя, обаче като в София, в момента в който натиснеш синител, газта се пуска. Ако ще я даваш тази междинна газ, то е преди отпускането на съединителя. А не да я държим, защото тя почва да бучи. Айде, 10 мигач, слизаме през ОМВ.
Поглед. Поглед. Прибираме. Да рязко сините и намаляме интензивно. Намаляй повече, ще е ясно. Върни второ. Намали още. Второ. Отпускай и вляво. Може и без мигач. Поглед само в огледалото, някой моторист да не се е залетял. Това знак за нас ли, че забравяме влизането? Ние ще минахме моделата. Оле, да. Не. Не Това е, че е тук да не влизаме. Аха. Защото виж къде преди е бил изхода на бензиностанцията, обаче тук е изхода, а то са направили втора бензиностанция, там е входа. Да. И то вече ще се сблъскат колите и затова са ги обединили, разбираш ли, от тук. Поглед през ляво рамо. Защото има някои дет влизат с 100 в бензиностанцията. Да, наистина има такива води. Нали, аз ти викам намали и ти карам трета или втора, ама те си влизат с пълна газ. Пускаш газта. Давай леко напред, тялото наведи хубаво и веднага, щом виж, че няма, газта почва. Ето няма никой в аварийна лента, много повече. Давай, съединител, пускаш газта, бързо трета, пускай гъщица и пускай. Отпускай, ама малко по-бързо се отпуска. Ляв мигач, поглед ляво огледало, виж коса къде е съединител четвърта и виж продължаваме тук, отпускай съединителя и газ. Бързо, поглед и чак сега се включваме. Сега за този шофьора значи имам особено мнение, изключи мигач. Пета. Значи ти да видиш, че се включва кола от бензиностанция и да не се преместиш в лява лента, при положение, че лявата лента е свободна, значи не си много в час. Еле пак колата е учебна. Затова ти казвам, ако се наложиш, ще продължим още малко и в аварийната. Дори с цената да ти напишат глава. Да. Кое е по-важно, главата или живота? Живота. Айде газ. Съединител 6-та. Отпускай газ. Защото одеве го обяснявахме хипотетично, но виж как ни се случи. Да. Ще видиш, като караме Теслата с нея е много лесно, защото тя от 0 до скоростта на магистралата ускорява за няколко секунди. Да, бе. Ще видиш колко е лесно с нея. На колко процента е? 10. 10 мигач. Пускаш гъста. Поглед. Намаляме, прибираме, намаляме. Стига. Сни спирачка. Само може да донамалиш. Айде, върни една трета. Пускай плавно и задръж. Така и ляв мигач. Завием наляво. Плътно. Що така тресе? Коя предавка беше това? Първа. Трета. Дали? Пусни газта. Единственият шанс, че успя да е ляв мигач, че успя да тръгнеш лукави, е заради това, че имаше наклон в нашата посока. Давай газ. Затова като спреш на стопа, коя предавка? Първа. Давай газ. За къде бързаш? Съединител трета. Айде газ смело. Ето тук трябва да бързаш. Ляв мигач. Трябва да съединител четвърт. Сега сме на 60, горе-долу става скорост. Пускай съединителя. Бърз поглед през рамо. Няма никой. Пак поглед. И виж чак къде почва прекъснато. Ето и се включва. Съединител пета. Отпускай. Включай мигача. Сега когато натрупаш повече опит, Ави, ти ще мога да си прецениш с каква скорост точно да влезеш, така че да не продължаваш в аварийната лента. Да. Но ако ти се наложи, знаеш, че и това си е... Айде 6-та. Давай газта смело. Давай газ смело.
Ляв мигач. Поглед. Давай газ, лява лента. Газ, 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 газ. Изключваме мигача. И нещо много важно, Ники, забравихме да го кажем. Пускаме леко гъста, защото аз имам вече някакво доверие в Аби. Движенията на волана тук, Аби, са много, много, много плавни. Сега, когато се прибираме, ще видиш с колко малко движение на волана ние ще се приберем в другата лента. Ако тук завиеш по-рязко, има голям шанс да се отрепеш. Пусни гъста, десен мигач, поглед. И виж, буквално няма и 1 градус на волана и ние ще отидем в другата лента. Да. Изключи мигача. Това е защото тук колата за единица време минава много дълъг път и ти само с 1 градус като врътнеш, Да. тя се премести. А врътнеш ли малко повече, както правим в града, направо ще се отрепем. А ние не искаме това. Да. Нали? Да. Искаме да караме безопасно. Давай, гъщица. Тогава, уважаеми зрители, карайте на сън. Давай, гъщица, ще го изпреварим това. Ляв мигач, поглед. Няма да слизаме на тая отбивка. Изключи мигача. Десен мигач, пускаме гъста, поглед. Сега сигурно му е гадно. Изключваме да го надбегват учебни коля. Па сега като му се кара с 20, пускаме гъста, виж край на автомагистралата имаме вече. И виж скоростта почва да намалява вече 100, ние сме с нея, никаква газ. Виж тя пада леко спирачка да паднем под 80. Само спирачка. Пускаш я. Така, ето сега Ники, моят мозък работи, какво ще правим друго? Можеше да я сваля тук и да я вкарам в люлин, ама не сме правили нещо интересно, което сега се сетих. Намаляме. Сега ще се включим Аби към локалното платно, аз ще ти кажа къде. Сега виж тези, които се включват долу от онова кръгово. Тук има първо аварийната лента как е забетонирана. Да. Нали, да не може да се влиза. И виж го, той като влиза си има собствена лента. Да. Не ме виж колко безопасно е направено. Дай да се мигач, поглед. И ние ще се включим към това. Айде една четвърта съединител, остави мигача. Напред и назад. Това е смешно. Отпускай плавно. Гледай сега. Ние сме с предимство. Те са без, въпреки че знаците липсват, поглед. Винаги тези от аварийната са обърнат триъгълник. Тук го имаше, ама са го откраднали явно. Изключи мигача. Иначе в този случай, в който нямаме знак, че ние сме с предимство, а те, че са без, пускаме гъста. Тук си стоим. Кой ще бъде с предимство, ако няма знаци? Той като десно? Да. Стоящ. Така. Караме си по средата. Тук по принцип е една лента, но я ползват като две. И на кръговото ще продължим направо. Сега, понеже е една по-широка лента, е хубаво да си от средата, за да не тръгнат да те изпретварват, не да ходиш плътно вдясно. Вече ако имаше маркировка и бяха две, задължително вдясно. Намали. И ще продължим направо на кръговото. Така. Никакви мигачи съединител додолу. Намаля още под 20 да падне. Връщай втора. Попускай спирачка. Гледай вляво. И намаляме, връщай първа. Първа веднага. Не спирай. Айде гъста. Не, спираме. Пробваме, ако стане, стане. Тук има доста голям трафик. Къде отляво се опитва да те изпредвари с колата? Да. И мръднеш ли по-вдясно, той ще тръгне да те изпредварва. Давай газ преди автобуса. И средна. Айде втора. Да, не бързи вече толкова, това кръго е доста по-малко. Сега Ники, ако продължиме като на изпит, тя ще кара с 60-70 в София. Дай да се мигаш по снегъста. Защото като дигне един път 120 и плътно вдясно. Айде да отпускаме, вижте как тръгнеш с светофара, дали ще угасне, Да. Съединител трета. Трудна работа.
Айде, четвърта. Сега, минахме направо поради две причини. Пускаме гъста. Първо, че имам още малко време, Ники, ще го използваме за нещо полезно. Второ, там липсваха знаците. Идвам тук да ги покажа как е по принцип, когато влизат от по-главния път вляво, тъй като там се движат с по-голяма скорост, с предимство са те. Първо, ние имаме виж обърнат триъгълник, а те би трябвало отляво да имат знак, че с предимство да имат ромб. Виж, техния ромб е тук липсва, Да. но нашия тук стои. Няма. Сега те си имат собствена лента и си влизат влява и след това просто ако искат да се престроят, трябва да ги пускаме. Не е нужно да им спираме, ние сме го обяснявали това. Пускаме гъста и ще правим на кръговото обратен завой. Пускаш си левия мигач. Айде, намаляме, много намаляме. Спирачка, спирачка, спирачка. На коя предавка ще влизаш тук? На Айде, втора. Първа, защото намали много. Виж ти, първо беше ужасно бърза, след това вместо да се подготвиш правилно, отиде в другата крайност, се стана ужасно. Бавно, гледай вляво. Я виж, докато гледаме вляво, какво изкочи. Да, затова трябва много да си гледам. Признавам си, не го бях видял. Тръгни още малко напред, погледни вдясно обаче. За друг пешеходец. Ето, да застъпим пътеката, за да сме сигурни, че няма да ни случи пак, защото представяш си, еш газ да тръгваш, а пешеходеца да ти е стъпил пред колата. И ти да не погледнеш. Ужас. Беля? Давай газ. Не бързай. Просто сме в готовност. Айде газ, смело. Чак толкова не, че ще ударим в тира. Да, синител втора. Трябва все пак да го изчакаме да си изтегли. Нали, тук са вече доста по-бавни превозните средства. Прецени къде да се престроиш вдясно. Трябваше да подминем койската. Пусни гъста, давай мигача обратния. Поглед. Ма не толкова бързо. Плавно. Супер плавно се правят тези работи. И виж пак същата ситуация. Давай леко гъщица. Ние сме с обърнат триъгълник. Виж и тук няма, че те са с предимство на отбивката. А би трябвало там на самото остров, че отляво да бъде този знак, който е за тях. Нашия знак винаги е този, който е отдясно на автомобила. Да. Тези отляво не са за нас. Поглед за всеки случай, гъщица. Че има някой наш по-правят, давай. Четвърта. Не бързай чак толкова. Като кажа гъщица, вече имам предвид плавно да знаеш. Сенител додолу. Сенител додолу. Четвърта. Коя си върнала ти? Давай четвърта. Само четвърта е само на къде? Давай смело. Четвърта е само назад, а ти беше дръпнала вляво. Усети ли как дигна оборотите колата? Щом дигна оборотите, значи си сложила по-малка предавка. Така и тези шахти може между гумите да ги пуснеш. Няма никой да му прави, че да му прави място. Давай по-бързо. Ние сега преди с кръговите карахме плътно вдясно. Само може да си позволим по средата, просто ще кара малко по-бързо. Пускай гъста. Тези знаци, както казахме, ги забравиха още откъде правиха пътя. Там вече трябва да е 30 наистина за кръговото. Сенител, спирачка втора, намаляй. Върни втора, пусни спирачката. Виж, така трябва да си подготвена. Сега погледни и просто преценяш дали ти ще се мушнеш или ще... Ще се мушна. Лекичко гъщица, лекичко, обаче мигача кой е? Не знам. Айде, на къде ще ходим сега? Към школата. Мигач. Нямате вода вече в Холмакс. Сега обръщай мигача, първо се погледай и тогава плавно. Ти отдей го обърна и направо тръгна. Да. Немек, дай си малко време да се огледаме. И сега виж откъде трябва да минем. Ето максимално тук да се приберем, плътно вляво на линията, плътно вляво, пускаме гъста. И сега плътно вдясно ще излезем. По-беше без газ влизаме, без газ излизаме плътно. И сега виж, Ники, освен автомагистралата, ние още колко пъти упражнихме кръгови. Първо имахме кръгово с 5 входа и изхода, много по-голямо от това, което сме правили. Давай трета. И реално, постоянно си надграждаме и си разширяваме всички знания, които имаме. Колко ленти имаш тук за направа, Али? Една. Я пак гледай. Две. Сега проблема е, че отсреща е само една. И тя е по-широчка малко. Обаче, за да се съберем с този,
ще трябва да сме плътно един до друг, ти плътно до бордюра, той плътно до насрещното. И след това от твоята страна какво има? Паркирани коли. Намек са тук е хубаво веднага, щом потеглиш да пуснеш левия мигач и да продължиш да се престрояваш. Иначе ще запушти, ще остават на спирката да чакаш. Не бързи злоа. Даваш мигача синител втора. И ако те пуска тогава, сеш се. Да. Защото другото се нарича отнемане на предимство. По-бавно, по-бавно, по-бавно. Мигач изключи. Трета. И вече забрави за това ускорение, да правихме допреди. Виж как тръгва с пълна газ. А, Ники? Да. И сега, когато някой кара супер бавно и не можеш да му обясниш, че трябва да кара по-бързо, той иска да кара на втора с 20, като нали видяхме няколко такива учебни коли, го изкарваш на околовръстното, позасилиш го с 100 км, като му държиш волана и си внимателен, защото той ще е напред по-преден час и може да е много притеснен. Но след това, като се върне тук, той ще иска да кара с около 35-40, няма иска да кара вече с 20. Пускаме гъста и какво трябва да направиш? Да се поглед, предавка. И сега може да забудим някой, че завиваме. Да. Затова тук може да се прибереш по изключение Аби, заради кръстовището без мигач. Просто да си погледнеш и се прибереш без да даваш мигач. По някой път е по-безопасно да не го даваме. Иначе ако имаше кола отдясно, ще да ти изкочи. Окей? Да. Какво е това плахо да? Да, господин Иванов! А? Да, господин Иванов. Така. Виж ли как ги дресирам? Въобще не ги оставям да... Като предния път с това момиче, дет се качих при тебе. Спирам, обяснявам ми, че това е смъртно опасно, дет го прави. После видя как почна да натиска рязко седенител и да не чака по половин час между командите. Леко-ляво. Няма как, някой път леко-ляво. Не бързай, Аби много си бърза. Така по-полече. Та просто трябва да го научиш курсиста, трябва да имаш връзка с курсиста. Виж отдей, като ти казах, седените, лупай спирачките додолу, да не мисли много какво става. Първо спираме, после обясняваме. А защо тръгват на жълто всички? Никой не чака да Не знам, може да напишете в коментарите зрителите, дали те го правят. Жълтото е да се подготвим. Смесения сигнал. Първа предавка. Ето това се казва класическо отнемане на предимство. Айсенител втора. И сега хубавото щеше да беше пуснал поне аварийни да се извини, а той и това не направи. Айсенител трета. И има ли право да му свирам така на изпит? Не знам. Ако ще се ударим и предотвратяваме ПТП, в случая да. Сега ако можеш да намалиш и да го пропуснеш, по-добре не му свири. Ляв мигач, поглед. Плътно вляво, тук няма да те пусна. Лекичко, иначе и то ще почне да те изпредварва с белия Мерцедес. По-бавна кола. Казали сме до 30 и изключи мигача. Сега може моментно да дигнеш и 40, докато се включиш, ама после ти е излишно. Давай леко гъщица. 10 мигач. Сме към офиса. Рязко седенител. Казахме отдалече. Поглед тук за мотористи. Намаляме, прибираме колата. Прибираме я още. Леко ляво, метър от бордюра. Намаляй първа. Не спирай. Наведи тялото. Върти дясно. Така се стига на зона на видимост. С върната предавка, с намалена кола с готовност за продължение, а не да спреш на втора или на трета и после тръгваш на втора или на трета. По-бавно. Наляво сме. Не бързай. По-бавно надолу синителя. По-бавно. Айде, изправяме го нещо. По-бавна кола. По-бавна кола. Така. Ей, тук напред ще спрем плътно вляво. Така давай лекичко. Сега, когато приближим, трябва да се пусне парктроника. Казахме, ако е по-стара колата. Вече ако според теб се приближим опасно, а той не се пуска. Както може би... Ето.
Давай леко още напред. Ако не се пуска, просто го пускаш ръчно. Още манинко. И спирам. Нулево. Ако той не се пуска сам, от тук мога да го пуснеш. Или също може и да го изключим. Ръчна. Пускаме всички педали. Забавно, а? Да. Бех на изпит сега. Кофтито е, че повторихме някои грешки от предния път. Съветвам те да ги обмислиш. Съветвам те също и двата типа паркиране, правилата за позициониране и стъпките коя е след коя е, да си ги преговориш, защото видя, че в малко по-стресирано състояние почваш да разчиташ на вътрешното си усещане. Доста добре го правиш, но под по-голям стрес шанса да сбъркаш става много голям. Да. Това трябва да си като швейцарски часовник и да знаеш как се позиционираме, на каква дистанция и да сме по-акуратни в тая си част. Защото хубавото паркиране е 98% позициониране. Позиционирала ли си се добре? Това е като да си завършила примерно някакво висше образование, да речем си много добра в роботиката, ама си най-добрата в курса, най-умната. Кой се позиционирал най-добре? Кой ще вземат на работа? И кой ще скара най-много пари? Мен. Теб. Затова трябва преди това да положим съответните усилия. Също и на изпита. Ако се подготвила добре, и следствието ще ни е хубаво след това. Това беше всичко от нас. Чао, довиждане и до следващия път. Чао!